36 клуба за народни танци от 20 града с над 900 участника си направиха рушоклийска среща. В четвъртото издание на любителския фестивал те се надпреварваха в две категории – хора и интерпретации върху темата «Играете каквото ви душа сака». Организатор на събитието е русенската школа «Играорци». Това по своего рода се превръща в един много хубав празник, който е зареден с положителна енергия, емоция, позитивизъм, усмивки, ферия от приятни емоции. Новото и интересното тази година е втория етап, който надявам се да стане интересен с усмивка етап, при който групите трябва да изберат една от двете посочени в официалния сайт на събитието песни или именно от Цонки или Чушко червена и Каснал бръмбър на трънка. Във всеки един момент се танцуваше не само в залата, а и в лоето. Не очакваме само единствено емоции, заряд. Това е най-голямата награда, която печелим винаги. Много е весело, много е забавно за първо участие ми, но се вълнувам като малко детенце. Настроението е приповдигнато. Опитваме се да репетираме малко, след малко излизаме от казалнак сме. Българското фолклорно изкуство привлича хора с всякакви професии. Моята сфера е IT. И така, има строители, инженери, туристически агенти, пълен свят. Адвокат съм по професия. Бяха раздадени много награди, но безспорно най-голямата беше магията на фолклора.